правим една пауза политическа и поглеждаме към българската Коледа. Повече от две десетилетия българската Коледа дава истинска надежда, уважаеми зрители, на хиляди деца. Тази годишното 21-во издание под надслов «Дари надежда на дете в беда» и е в подкрепа на детската хирургия. Продължава обаче подпомагането във всички области на медицината. Сега ще ви срещнем с едно от децата на българската Коледа, което е с слухово увреждане и благодарение на средствата от кампанията има възможност да развива слуха и своята реч. Да чуем. Помогнете на хиляди тежкоболни деца да видят света отблизо. Дарете 1 лев с СМС на кратък номер 1117 или с обаждане на номер 0900-1117. Българската Коледа. Запознайте се с Никола от Хасково. Никола. Още когато е на няколко месеца, родителите му разбират, че има проблем. И видяхме, че не се обръща, не реагира по никакъв начин. И всички доктори казваха, че няма проблем, че детето чува. И започнахме да се лутаме, нямаше никъде информация. След дълго търсене на информация, те разбират за изследване, което може със сигурност да открие проблема. Оказва се, че Никола е напълно глух. Този проблем трябва да изчака обаче, за да се направят операции за друго заболяване. Когато е на 2 години, му е поставен първият кохлеарен имплант. Но това въобще не решава проблема. Тук нямаме специалисти, които са обучени да работят с това дете. И се принудихме да пътуваме до Стара Загора, където по-късно открихме, че има слухово-речеви рехабилитатор, който да помогне на Никола, за да развие неговото разбиране на речта. Това беше основният проблем, да може детето да разбере какво му се говори, да се научи да чува както трябва и да започне да говори. Кое е това животно? Няколко години по-късно Никола вече може да разбира какво му се говори и да изговаря определени думи. Преди да поставим импланта, той не разбираше нищо. Той не знаеше какво му се говори, той не чуваше. Сега вече разбира, може да чете, може да пише, да смята. И да ви кажа, много сме постигнали. Работата обаче е ежедневна, а държавата не покрива разходите нито за имплантите и техния ремонт, нито за рехабилитацията, които са няколко хиляди лева месечно. Тук на помощ идва Българската Коледа. Българската Коледа, това е една от най-чистите инициативи, които могат да съществуват в България. Дава надежда на много хора, което е така, защото тези деца са хиляди и имат нужда от подкрепа. В случая, средствата, които ние използваме от Българската Коледа, са за слухово-речева рехабилитация на Никола. Разходите по пътя си ги поемаме ние. Десислава се надява, че някой ден Никола и другите деца като него ще бъдат приети в обществото. Вече са минали по пътя на отхвърлянето и тормоза дори в училище. А също и, че системата ще се промени, за да има повече надежда за семействата с деца в нужда. В момента, в който всички хора станат по-добри, по-толерантни, ние не искаме някой да се поставя на нашето място, нито да е на нашето. Но просто когато има разбиране от страна на околните, тогава вече нещата ще вървят напред. Целта ми е Никола да се рехабилитира и да му помогнат просто колкото мога, за да започне той да разбира всичко и да говори така както другите деца. Какво сте успели да постигнете? Това ми е мечтата. Никола! Много ти благодаря! Много е хубава! Никола ни изпраща с подарък, а майка му с надежда. Някой ден да не говорим за мечтата й само в бъдеще време. Помогнете на хиляди тежкоболни деца да видят света отблизо. Дарете 1 лев с СМС на кратък номер 1117 или с обаждане на номер 0900-1117. Българската Коледа.